групата, че такъв 6 евро е данък. Нещо от този 204 или 206 евро трябва да видиш. Това означава 6 биалетки от лявата част и 6 биалетки от дясната част. На предната гума има 6 биалетки на това нещо. Като смениш всичко с работа, имаше там някакво нещо, беше изкривено, тъй него купих ново, смених алтернатор, защото суша, купих акумулатор, после смених алтернатор, аудито му остави в София, тук не искаше въобще да тръгне, нещо остана на алтернатора, купих чисто нов алтернатор, задницата заради газовата, защото натиска много и пружините бяха се стегнали вече и не таковаха и смених и амортисьори чисто нови. Преди 8 месеца купих чисто нови задни амортисьори, всичко съм сменил. Да бе, този видео, регистратор от един приятел, който казва се, той е голям човек. Той е живял 35 години в Чикаго и преди да се върнат с двамата му сина и с неговата жена в Люлин. Той е от Пловдив. Живее в Люлин, е тук близо си, той си го е взел за неговия автомобил, чисто нов, за 200 и колко долара е дал в щатите и вика: Крис, на мене ми трябва, ми го подари. Миналото лято ми го даде, аз го служих скоро. Не е лошо да имаш. В интерес на истината е сега, примерно, джилито си ги има вградено. Джилито в момента, камерите, които ги виждаш, те записват. Новите автомобили си имат вградени видеорегистри.